Tamam siki alıyorsun ay normal. Абе, човек, теб какво те интересува, бе? Абе добре, хуя, не взимаш го навътре. Ама теб какво те интересува? Питам те пак, теб какво те интересува? Влиза ли ти на теб в Не работа? ме интересува, ме. Не ме интересува, човек. От мерси. Няма, човек, ти си мъж на годините, ли е срам да говориш така на малки деца, на малки момичета? MVP на играта Ферат, Нетко. Добре, ти си малка момиче, ли? Ами, за твоите години, на които ти си, съм малка, да. Как си малка, взимаш като един той... А теб какво те интересува, аз дали взимам или не, бе, човек? Пак те питам. Добре, ама взимаш го като... Какво те интересува? Малка деца. Не те ли Как малка се го взимаш като... ти дъщеря имаш ли, бе? Или само син имаш? Не, нямам. Нямаш. Ами ако ти се роди дъщеря и някакъв чичак, почне да й говори такива неща. Ама сега интересен идея да ми се направиш. Аз се събра на интересен, ти се правиш на интересен. Абе, сега стига са интересна. Айде, щотка. Ми се правиш интересна. Майка ти шиба. Всички грешки ще изтрия, ще съм мъжът ти, най-добрия. Обещаваш седмица си чудесен. Ало и сики му смолал и Васко. За това, че те силувам, после плача. Ало сики му смолал и караш. Ми смасал и сики.